Прокуратурата разследва трагедията в Царево. Ще бъде специално предмет на разследване и на внимание дали въпросното съоръжение е било построено и поддържано, разбира се, в съответствие с строително-техническите изисквания за това. Започва проверка на всички мостове в страната, обяви в парламента премиерът, а на разрушения мост в Царево мега кран и огромен багер. Той 50 българи вече са изведени от Гърция, където все още има наши сънародници, блокирани заради водното бедствие. 3000 лева глоба за опасен дрифт в центъра на София. Здравейте, започват новините в 5 следобед. Аз съм Иван Георгиев. България скърби за жертвите на опустошителното наводнение в Царево. 4 души загубиха живота си в потопа. Прокуратурата разследва причините за трагедията. На място армията, полицията и доброволци продължава да се борят за последствията от бедствието. Има достатъчно данни за престъпление и екип от следователи разследва причините за смъртта на 4-те жертви на потопа в Царево. Това заяви ексклюзивно за BTV окръжният прокурор на Бургас. Елеонора Дъбова с още подробности сега. Ели, здравей! Здравейте! Следователи и експертен екип започнаха проверки на място на съоръженията. За целта се използва и специализиран дрон. Направен е оглед на 4-те жертви, които изгубиха живота си във водната стихия на 5 септември. За разследването пред наш екип говори окръжният прокурор Георги Чинев. Има достатъчно данни за извършено престъпление, заявиха от окръжната прокуратура в Бургас. Ако мога да цитирам буквално съдържанието на визирания от мен текст, той гласи, че се наказва лицето, което поради незнание или немарливо изпълнение на занятие или друга правно регламентирана дейност, представляващи източник на повишена опасност, причини смърт другиму. Тук имаме смърт на няколко лица. Екип от следователи веднага е направил оглед на моста. Използвана е специализирана техника и дрон, който е заснел с високо качество мястото на събитията. На базата на всичко това ще бъде изготвена техническа експертиза. Ще се уточнява и кога е последният ремонт на моста в Царево. Дали въпросното съоръжение е било построено и поддържано, разбира се, в съответствие с строително-техническите изисквания за това. Има ли данни за компрометиране на моста при последния ремонт? Експертизата е тази, а и събирането на всички относими към предмета на доказване и доказателствени източници ще отговорят меродавно на въпроса компрометиран ли е, в каква степен, от кога и по какъв начин. Разследващите са разпитали и очевидци на трагичните събития. Използвам трибуната на вашата медия да дам уверение на цялата общественост, че ще положим всички усилия, за да проведем всестранно, обективно и пълно разследване, което дължим на паметта на загиналите хора и на възможността в бъдеще да предотвратим подобни трагични инциденти. Първата аутопсия на изплувалите след потопа 4 тела вече е извършена, съобщиха от прокуратурата за BTV. Още за разследването очаквайте в следващите емисии новини. Елеонора Дъбова с нови данни от окръжната прокуратура в Бургас. Ели, благодарим ти. Инфраструктура за десетки милиони предстои да бъде ремонтирана, а инспекциите на мостове и пътища продължават. Бедстващи семейства в Царево чакат помощ от държавата за наводнените си домове. Приливна вълна с огромна сила отнесе моста към Ахтопол. Демонтирането и изграждането на ново съоръжение продължава.
Мостът Царево в Тополо е изграден през 90-те. Технологията е стара, без така наречените пилоти, стоманобетонни основи, които се използват днес. Според Пътната агенция, силата на пороя е причина мостът да рухне. Водата пълни дарето, вдига се и подкопава основите. Тази средната опора е, тя е поне 50 тона. И е паднала по време на наводнението. Да. Новият мост над реката ще бъде от метални елементи, дълги 60 метра и широки над 4 метра. Преди монтирането им над дарето ще бъдат вдигнати насипи. Монтират се, в момента се сглобяват една по една и след това с големия екран ще бъдат монтирани на точно избраното място. Общо 12 моста са разрушени от порой. Огледите и описването на щетите продължава. Бедстващи семейства обаче разказват, че още не са получили помощ. На този покрив и на тази стълба. И там горе вече отидахме. В крайната ни точка беше там, защото беше и страшен порой. Донка Дринкова показва пътя, по който се евакуират на покрива, когато водата приижда. А оттам като погледнеш водата, виждаш ли се? Да, да, това всичко беше вода. Всичко. 2 метра вода. Бугоре беше водата на вратата. Страшно беше. След пороя 7-годишната Денис не спи. Тати, питам винаги вечерта, нали ще вали вечерта, защото аз ако стане вечерта, ние ще сме удавени вече. Семейството е останало без покъщина и без дрехи и има нужда от помощ. След репортажа по BTV вече има и зрители, които искат да изпратят помощи на бедстващото семейство. Междувременно от агенцията по социално подпомагане обясниха кога се отпуска еднократната помощ от 1512 лева. Право на подпомагане имат семействата, на които е пострадало законно построеното основно жилище. Размерът на помощта във всеки конкретен случай се определя в зависимост от нанесените щети и нуждите на пострадалите семейства. Здравната инспекция препоръча на туристите в Царево да не се къпят в морето до доказване, че микробиологията е в норма. От регионалната екоинспекция в Бургас започнаха комплексна проверка на изградените съоръжения за пречистване и отвеждане на отпадните води в засегнатите от бедствието населени места. До 10 дни ще е готов анализът, който ще покаже дали има пропуски в експлоатацията на съоръженията, които трябва да гарантират чистотата на морската вода. Проверките до момента показват, че има скъсана тръба на един от компрометираните мостове в Царево, от която изтичат фекални води. Все още има проблеми с работата на пречиствателната станция за отпадни води в Царево, която е наводнена и на практика не функционира по предназначение. След като бъдат проведени действия за профилактика на автоматичната, на системата за автоматизация на пречиствателната станция, продухани съответните водопроводи и въздухопроводи, ще бъде пусната, вече тя има електрическо захранване, ще бъде пусната да работи. А в парламента премиерът увери, че до 2 месеца трябва да стане ясно има ли допуснати грешки за бедствието и кой ще понесе отговорност. В следващите 45 дни ще се прави проверка на всички мостове в страната. В пленарната зала една минута мълчание и сведени глави в памет на жертвите от водното бедствие по Южното Черноморие. Трудно е, но не е невъзможно да бъдем заедно и в търсенето и намирането на решения за преодоляването и превенцията на бедствия и кризи. Дойде ред и на въпросите, защо пак сме свидетели на трагедия и кой носи отговорност. Да отговаря в парламента дойде премиерът. Ако искаме да избегнем в бъдеще такива проблеми, подходът трябва да бъде системен и да изисква дългогодишни усилия, които до момента почти не са правени. Благодаря, господин премиер, за подхода. Защото така се прави, така се информира обществеността. Опозицията разчете друго. Тази отговорност в момента е ваша и на вашето правителство. Правейки се на статистик и регистратор на очевидности, вие показвате само едно. Поредния нелеп опит за бягство от отговорност. Сега ще ви покажа една карта, ако обичате да погледнете насам. Ето, специално за вас я нося. Добре, той няма да я погледне, аз ще ви я покажа. Явно не го интересува министър-председателя. Това е картата на сечищата, законните на Търтвен сечища. Хората ще бъдат подпомогнати, а проверки ще установят дали има проблем с незаконната сеч и строителството, увери пред депутатите премиерът. Няма ли най-накрая да има един виновен в държавата за това, което се случва?
Спомнете си всички наводнения, всички трагедии и си отговорете на въпроса. Има ли един наказан? Държавен служител, кмет, общински съветник, концесионер на язовир. Който е нарушил закона, няма да бъде прикриван по какъвто и да било начин. Ако Георги Лапчев като кмет е нарушил закона, той трябва да си понесе последствията. По думите на Денков, до две седмици ще станат ясни резултатите от проверката на държавата. А сега към наводненията в съседна Гърция. Валежите спряха, но приляха водоеми. В централната част на страната се провежда мащабна спасителна операция. Жертвите на водната стихия станаха 7. Река Пеней, която е най-големият водоем в областта Тесалия, излезе от коритото си и заля квартали на Лариса и близки населени места. И в този момент продължава евакуирането на жители от региона. Спасителни екипи успяха да достигнат и изведат част от блокираните жители на Паламас до Кърдица. Междувременно продължава евакуацията на наши сънародници от засегнатите райони. В неделя Иван Йовчев пристига на гръцкия остров Скиатос. В понеделник времето внезапно се променя. Най-критично беше вторник и сряда. Тези два дни ние бяхме напълно блокирани. Във вторник се опитахме всъщност вече на края на деня да излезем, за да може да си купим някакви продукти от първа необходимост по магазините. Всички стоки горе-долу бяха на привършване. Вероятно Иван утре ще успее да напусне Скиатос. Други наши сънародници обаче остават блокирани в района на Пелион. В хотела на Антонис Маркозанис край плаж Микро са отседнали около 15 българи, част от които вече са превозени до Волос по вода. Когато виждахме, че не спира да вали и водата приижда все повече, виждахме пътя. Малък е, но се срути. Разбрахме, че нещата са лоши. Имаше специално една група от българи. Искам да благодаря на всеки от тях. Георги, Митко, всички тези хора. Те дойдоха тук на почивка, но работиха много, за да ни помогнат да спасим нашата собственост. Българските власти и дипломатите ни са в контакт с сънародниците ни. Към момента нямаме бедстващи. Всичките са в общи линии в район на град Волос, в полите на планина Пилио, където има множество малки селца, които за съжаление в момента са откъснати. Още от самото начало сме се уверили, че българите, които са в такава трудна ситуация, имат необходимото. Дали ще става въпрос за вода или за храна, за лекарства. До момента са евакуирани около 150 българи. У нас президентът освободи Петър Тодоров от длъжността главен секретар на МВР и назначи Живко Коцев на пост. Държавният глава е подписал днес двата документа за рокадата в професионалното ръководство на полицията. А в парламента лидерска среща и неочаквана ваканция за депутатите. До края на септември депутатите ще разгледат 13 приоритетни закона, а през финалната част на кампанията за местния вод парламента ще спре да работи. На срещата на лидерите днес ГЕРБ, Продължаваме промяната, Демократична България и ДПС определиха най-важните закони до тогава за съдебната власт, антикорупционния закон, закон срещу прането на пари и за обществените поръчки. Сред приоритетите са още и закон за личния фалит, за етажната собственост, за енергетиката и биологичното разнообразие. Пастирът, подал фалшив сигнал за бедстващи хора в Стара планина, е арестуван. 30 спасители издирваха повече от 3 денонощия жена с чупен крак и придружители след зов за помощ, подаден на телефон 112. Арестуваният пастир не е дал обяснение защо го е направил. Пореден случай на дрифт в центъра на София. Полицията глоби с 3000 лева шофьор заради опасни и неразрешени маневри. Зрител на BTV изпрати сигнал в платформата Аз Репортерът за това, че е бил засечен посред нощ от друг водач, който внезапно обръща колата си в средата на платното. Ситуацията се развива в идеалния център на града, в непосредствена близост до пешеходна пътека край Националния дворец на културата. Шофьорът вече е установен от МВР, извършителят е 20 годишен и вече е получил акт за опасните маневри. Лице в лице започва след минути. Какви теми и гости да очакваме в предаването днес, ще разберем сега от Цветанка Ризова. Цвети, здравей! Здравей, Иване! Ще ми гостува лидера на БСП Корнелия Нинова. Потопът, властта и опозицията. В студиото ще дойде Владислав Панев от Продължаваме промяната, Демократична България. Разговор за сглобката или какво се разбраха с ГЕРБ
и ДПС. На финала шефа на столичните общинари Георги Георгиев. Как София да стане по-безопасна за гостите и за своите обитатели? Цвети, благодаря. Очакваме те с интерес. Още новини в 19. Останете с BTV.